Уважаеми госпожи, Театър ПАН има удоволствието да ви представи образователно-развлекателния спектакъл на тема безопасност на движението Весел светофар. Познаваме ли светлинните сигнали на светофара? Какво искат да ни кажат пътните знаци? Кои са трите златни правила, които трябва да спазва всяко дете, щом стъпи на улицата? Малките зрители ще получат отговори на тези въпроси в забавните игри, които Театър ПАН е подготвил за тях. Ще могат да се преобразят като истински регулировчици, а в игровите състезания ще трябва да проявят съобразителност и да изберат най-правилното поведение в уличното движение. Мълчуганите ще се запознаят с пътната маркировка и ще имат възможност да изпробват рефлексите си в конкретни игрови ситуации. Станат ли свидетели на пътно происшествие, ще знаят кой е единния номер, на който да позвънят. Шоуто Весел светофар има за цел не само да забавлява вашите деца, а да изгради от тях навици с дълготраен ефект. Улицата е понякога опасна, ежедневно на пътя стават инциденти. Убедени сме, че нашите зрители ще бъдат внимателни и примерни пешеходци. Към цената на всеки закупен билет Театър ПАН е подготвил тематичен подарък, а за победителите ще има специални награди. Предлагаме ви кратки видео откъси от образователно-развлекателното шоу. Театър ПАН очаква поканата ви да гостува при вас. Приятно гледане! Аз съм светофарът славен, сякаш съм роден художник. Мога с цвят да обяснявам точно правилата сложни. Знаем, че е забранено с огън да се забавляваш. Значи светна ли червено, бързо спираш и внимаваш. Щом си тъй непобедим, дай ни път да продължим. Щом си тъй непобедим, дай ни път да продължим. По света и в Европа всеки с велосипеда спира винаги на стопа, щом на пътя го съгледа. Себе си добре ще браните, ако спазвате забраните. Себе си добре ще браните, ако спазвате забраните. Всички, всички палави юнаци, щом научат тези знаци, тръгнали на път. Пътят ще им стане лек. Пътят ще им стане лек. Едно, две, нека знае се. 100 и колко? 112! 100 и колко? 112! Вземе тръс пожар порой, пак ще те спасява той. Вземе тръс пожар порой, пръв помощник ти е той. Първо правило помни: на червено не пресичай ти. Второ правило е знай: на шосето не играй. Трето правило гласи: автобуси и трамвай не гони. Първо правило помни: на червено не пресичай ти. Второ правило е знай: на шосето не играй. Трето правило
Thank you.